От стария бряз в Сливен останаха живи само издънки, а санитарната сече заради опасността при наличие на пулсиращ вятър да бъдат застрашени преминаващите хора, обясни Веселина Казакова, директор на Общинско предприятие озеленяване. Основанията за резидбата са експертна оценка на отдел екология на община Сливен. Той е във връзка с един окончателен доклад, който е на Fortis Visio от 5 ноември тази година. В този доклад са дадени препоръки за премахване на опасно надвисналите клони от дървото, които могат да паднат при наличие на пулсиращ вятър, като това ще застраши преминаващи хора, сграден фонд и инфраструктура. В този доклад се препоръчва да се премахнат високите скелетни клони, а ствола да се запази, като сухата кора се премахва с цел разпространение на трахеомикозата. Тази експертна оценка е на основание член 21 от наредбата за изграждане и стопанисване и опазване на зелената система на община Сливен и във връзка с член 19 от същата наредба. Масата, която в момента беше отстранена, клоните ще бъдат съхранени, докато се вземе решение какво ще се случи с тях. Освен това, резидбата беше контролирана от експерти на отдел екология, контролирана е всичко, което се прави и няма по никакъв начин злоупотреба с дървото. Темата с изсъхналия символ на Сливен е щекотлива и предмет на много коментари и печал сред гражданите, които не знаеха предварително за орязването. Председателят на фондация Стария бряз и инициатор той да стане европейско дърво на годината Стефан Стефанов критикува част от действията. Нямам никаква представа, даже случайно минах от тук и видях, че това се случва. Това, което виждам, е обезпокоително, в този смисъл, че не виждам обезпаразитяване на инструментите, с който се реже, така че заразата в момента се предава от клон на клон. И кой реже, защо реже, няма информация. Никой не контролира. Виждате, никой не контролира това резане. Нещата, даже скочих да им кажа да запазят тая издънка, която е на тази, която е на дънера. Но погледнете как плават клоните върху другите издънки. Притеснително. Вярно, че трябваше да се намали тая корона, защото е голяма опасна. Но начинът, по който се прави, не ми харесва. Какво ще се случва от тук нататък с стария бряз, следва да бъде предмет на обществена дискусия. Съществува малка надежда с настъпването на пролетта да избият още издънки от дънера.